Май брадър, да видим. Хайде сте гледали, ай съм изпущял. Ало, ало, Ленинградската мърда или умора. Ко са чекнеш, ма? Кът си кетшма? Чипмо, имаш мисия да ми качиш рейтинга, не да ми качваш кръвното. Бе, да си правят те хапия тук на пилона, защото направо съм изпушила цигари. Че ти принципно си изпушила, ма, клиптузо. Сега, ако искаш да имаш ко да пушиш до живот, ще трябва да се напъниш и да разстроиш едно семейство от хациендата ми. Че той ти и мисията. Да влезе жертвата. Лескайте ручка, малеле, лескайте ручка, малеле, така, върти, смучи. Върти сучи, ама ти какво ще ми даде с върти сучи? Ти дам да ми смучиш фаса, да ми смучиш. А ти ко ще ми дадеш, ми, Норче? Какво си вземеш? Само че, Пауло, първо ще ми вземеш едни цигарки. Тя отивам за там мастер бокс ще ти донеси. Леслика ручка, валеле! Ей, Павлине, бушмени Труполски! Кое бай, брадър, джеби ли бе? Ничи женския пазар! Прибирай си кашона с сложно прими! Да ти го паркирам в джипото отзад! Бай, брадър, имам обяснение. Мастер бокса го изнесох от една детска градина да не пушат дечицата. Ама на този детенце как да му откаже? Пауло, ти да вземеш да ми запалиш цигарките? Ти вземи ми запали фаса, а? Вземи огън, запали ме, направи ме пепел. Спокойно ме, Норка, спокойно ме. Чай. Пауло, внимавай да не ти подпаля чергата. Спокойно, Норка, чергата я проиграх на комар. Ма виж, аз на Сашка може и да изгорим. Ей, Пауло ли си? Малджини ли си? Не ми дреме! Ми тъс Ленинградската панчера! Ти завъртя главата като рулетка, топчи бе, лицунгер. Зато и сега ще пратя още на хиена да видят тя какво ще отвърче. Сашка? Влизни. Ели, Пауло, купувал ли ти е днеска цигари? Не. Аре, давай. Как не, бе? Ти нормален ли си, бе? Аз сляпна ли съм на тия големи очи, бе? Ти не може да го видя това ли, бе? Ти нормален ли си, бе? Абе, ти нормална ли си, бе? Той са цигари за астматици, бе. Заме си ги на Ти астматици, бе? Ти селени цървул доле, какво ми говориш, бе? Що ще и купуваш на тая цигари, бе? Ти какво искаш да я купя, ма? Парфюм ли да я купя? Дай 10 лева, че я купя. Абе ти 10 лева, тия къл имаш ли, бе? Аз нямам в хладилника 2 лева за цигари. Изхакам тук, па се последните 5 лева ще ми купуват на тази смръхла. Що не ме сложиш мене на пилона? Айде, служи ме на пилона. А кой го искаш? Че те кажем да те положим на дебелата тарифа. Значи ти карам Опа, аре, давай. Ало, байконура! Тая Сашка на Валенчина Черешкова ли ще правиш, бе? Михур? Не, брада, ще я правя да лети от щастие. Направо, какво са ми приготвил от нейните хапчета, дет ги взима за настроение. Аде, сега, Коста. Аде, Сашка, отвори я тази тъпата остава. Аре, с любов ми ги фървай, бе, Пауло! Покажи малко отношение, бе, силен дурдоле! Отвори устата. Дай повече, бе, не мога, бе! Тъп идиот! Покажи ти нещо от себе си, ма! Аде, ма! Ала! Ще ми покажеш, искаш да ме задавиш, нали, ме? Фармацевта! Че? Откъде забърса този буркан с апчета за съчмата Сашка, бе? Къщата ми и екстазито го пия само аз! Веднага обяснявам. Тия антидепресанти са ми реликва от аптечката на една църква. Взех ги за Сашка, защото за мен тя е светица, бе, не ми, бе. Леле, как ме излагаш нещастнико! Абе ти как мога крадеш капчето от църквата, бедишло! Мъки, ма, че ти пръсна тъпата тиква. Казал съм ти, не съм ги крал, бе. Взех ги за спомен, пък ти взех се пресраси към този спомен. Заради тебе ги пие, бе, зелен дурдел, Дай чунка. Ей, минджили! Вие сте за доктор Хаус, бе! Пачи, Пауло! Айде сега взимай си великата депресия на рамо и марш с курника що ти мен ма фана от хапчетата ви! Готово, бай, брадър. Ще я метна да спи в леглото на Норчето, а Норчето ще я взема да спи при мен. Няма да оставя без легло. Дай цинка. Аби, ей, казах марш от тука, бе! Павлине, че си като пор вдовец, бе! Депресираш всичко около себе си, бе! Чак и мой рейчик го фара депресията!